Това са все индиански имена, кокопели, разни такива, нали? Да. Ето точно кои не бяха кокопели. Имаше мотел кръстен на тях, всъщност, за това да. казвам, че са индиански. Той Кортес не е бил тук, ама има улица на него. Exit the traffic circle onto Arizona 179 South. In 800 feet, at the roundabout, take the second exit. Питак. Арчо. Не е питак. Какво е това значи? Арт, продажба на произведение на изкуството, да. Гледай. Exit the traffic circle onto Arizona 179 South, in a quarter mile. At the traffic circle, continue straight to stay on Arizona 179 Има South. 1000 кръгове просто. Да, това... Седон е известен като града на 1000 кръгове. От днес нататък. И София. Махаме на светофарите и правим кръгови движения. Да? Да. Защото е... И на големите кръстовища така го правят сега. Защото е по-яфтинко. Не, смята се, че така няма трафик. Така се отпушва трафик. Отново прекрасно ги правиш. И разговаря за нещо с кръгове Exit the кръстовища. traffic circle onto Arizona 179 South. Oh my gosh. 7 Continue miles, I straight. have to take a